се вижда Барселона, първите размери, колко мъничка е била. Всъщност сега е днешния център на готическия квартал и първото име е било Барсинона. От малкото черно кръгче се разраства. Това сивото по средата е Ла Рамбла, днешна Рамбла. Морето отдолу, вижте, почти не е имало плажна ивица. И разраствайки се, вече има нужда от стени, които да я пазят и изграждат тези стени около нея, част от които са запазени и днес. И след това идва средновековието и разрастването, айшампле, което означава разширение, и се построяват тези квадратни блокове и улиците, които се виждат днес от високо, по подобие на френския градоустройствен план. Пристанището се обновява и това е малка част от историята на Барселона. Да си представите колко мъничка е била. Тази линия тук е диагонал, която е била доста далече от тогавашния град, но стратегически е бил до морето и се е разраствал и днес вече дори се е слял с околните градове.